Днес българският политически живот се обогати с една история, която ще влезе в залата на славата на българския политически живот и ще се нареди до мача на Кубрат Пулев с Владимир Кличко. Днес имаше конференция на СДС, на която се разигра истински екшън. Половината делегати се сбиха с другата половина и не е масов бой, защото СДС вече няма хора. Вижте кадри от този екшън. Предупреждавам лично Иван Костов, Петър Стоянов и Илияна Панделиева да не гледат, защото може да изпитат чувство на вина и защото кадрите съдържат елементи на насилие. Убигвай! Това е сценария! Това е сценария на тези думи за СДС! Сценария, който ще прави! След малко ще бъде разложен. Пете! Къде си, Пете? Давай, Вълъв, къде си? Ето го! Сценария, който ще прави! Ето! Воля! Сценария, ето го! Камен то ще прави! Къде е Милко Стрехи? Милко ко ще прави? Как ще прави? Това е сценария! Иван Костов! Иван Костов! Мила родна българска картина. Сега при мен е този, който все още е начал на СДС, Божидар Лукарски. Добър вечер, господин Лукарски. Не е добра. Моля? Не е добра, господин Трифонов. И как не е добра? Не ви разбирам. Такъв бой да е добра. Моля? Не може след такъв бой да е добра. А защо се сбихте в СДС? Това е много срамна история. Защото сме мъже. Какви сте? Мъже сме или поне се правим на мъже. Значи, нека да обясня. Има едни хора, дето не искам да ги виждам и казах на охраната, че не искам да ги виждам и така почнаваме лето. Добре, а защо ви е охрана? Вие не сте някаква мутренска организация, не ви трябва охрана. Заплашен ли сте от нещо, застрашени ли сте? Първо, охраната е за да ме пази. Второ, да, мутренска сме, разбира се. Да. Ние сме 6 човека с главатар. 6 човека с главатар. И сега, всъщност, рекетираме Валери Симеонов от горния етаж. Как го рекетирате, Валери Симеонов? Как? Той е на горния етаж, ние на долния и за да мине нагоре трябва да плаща. Добре, това не беше ли позорно, което стана днес? Това е позор. Позорно е това, което се случи днес. Позор. И снимат камери, и вие се биете. Това е отвратително и позорно. Това е позорно. Това е в най-добрите традиции на СДС. Така ли? Преди скачахме по площадите, сега си скачаме един на друг. Добре, какъв е този сценарий, дето се размахваше там в видеото? Този сценарий и твоите сценаристи не могат да го напишат. Защо? Според този сценарий 3 души от цялото СДС, а ние сме общо 6, искат да ме свалят и да вземат наема от паркинга и от кафето. Добре, защо? Добре, защо този човек там вика, че това е сценария на Иван Костов? Брали му лайката. Моля? Брали му лайката. Виж, Иван Костов за СДС е като Ахмед Доган за ДПС. Тоест? Уж го няма там, а той дърпа конците. А защо иска да ви свалят? Защо? Брали му лайката. Добре, престанете с това сега. Аз нищо не съм направил. Ами не, кажете, защо иска да ви свалят? Откакто съм начало на СДС, нищо не съм направил за СДС. Нито добро, нито лошо. Какво не ми харесват, не знам. Ама както под вашето ръководство СДС дори сградата загуби, бе. Как искате да ви харесват? Тут се падна СДС до 3 души и сградата ви взеха. Аз бях на този митинг, когато беше пред долу на Орлов мост. Имаше 1 милион души. Аз не бях. Вие не сте, но аз бях. Аз па не бях. Не сте били. Така че какво ще ми говориш за някакви събития, в които не съм участвал? Ама не, защото сега как очаквате да ви харесват, като вие направо СДС остана без хора и сградата ви взеха? Всичко е в името на партията. Направих го, защото сега ще плащаме 2 пъти по-малко наем, защото държим само половината сграда. Второ, за последните 5 години от 20 човека останахме 6, от които заплати вземаме само 3, рушвети вземам само аз. Значи, оптимизирал съм разходите 10 пъти надолу. Добре, как от милионна партия се превърнахте в партия на 6 човека, бе, Лукарски, бе? Това е просто търговско правило. Бяхме милиони, когато имаше милиони, сега няма пари, няма и хора. Ти разбираш, че аз едва връзвам двата края. Добре, че се нанеси Валери Симеонов, да ми дава по 10 лева да му мия колата от време на време. Между другото,
Слави, твоята кола замиене ли е? Не. Никакъв седесар не си. Не. Ей, такива като тебе убиват демокрацията в България. Къде е синята идея, бе, Лукарски? Значи, Къде е синята идея, за която скачахме толкова с народ, бе? Синята идея... А? Да. Къде е синята идея? Синята идея в събота падна от Лудогорец с гол от Ъглов удар. Не питам за мача, бе! Не питам за мача и за Левски, бе! Аз казах позорна работа не за мача, а за СДС. Добре. Ще влизате ли в ново формирование на Да, България, ДСБ и Зелените, което се казва Демократична България? Ще участвате ли в него? Значи, Демократична България съкратено е ДИБ. Еми така е. Така е сега. Аз това ДИБ вече със СДС съм го направил. Имам и нов слоган. Елате при Божо, да ви стане ложо. Добре. О, Боже. Какво? Какво не разбрахте? Не мога да разбера. Какви са и плановете за бъдещето? Айде. Плановете са, ще искаме и съседната къща. Коя съседна къща, бе? До СДС е къщата музей на Яворов, ще я искаме и нея. И за какво ви е тая къща? Като него да се гръмнем и да се свършва.